И здравейте, Майнкрафт, аз съм от Нопталър и днес ще ви покажа как се прави сервер с хамачи на Майнкрафт. Значи имате ето този файл, който ще ви покажа откъде, ще дам линк откъде го изтеглите. Теглите Minecraft, нали, съответната версия .exe, а не .jar, защото има две. Правите си една папка и слагате вътре това. Отваряте го така и го сваляте. Ето, докато не ви така и това, докато не ви зареди. Това седи. Ето, заредил ви. Това всичко трябва да ви се покаже. И ето тук пишете стоп. Така, ето трябва да ви се махне сега. Хайде, бе. Добре. Може и без да се махне. Ако не ви се махне, няма проблем. Но пак е станало. Сървър. Влезете в това сървър. И трябва да го отворите. Open with и Notepad. Трябва само от Notepad ще стане. Вижте сега. PvP трябва с пак. Онлайн мод, ето го, онлайн мод. Задължително е на фаус, иначе няма да се получи. Hardcore фаус, не го слагайте. Spawn animals, true, whitelist фаус. Абе, другото си го ставате. Force game мод. True може да го сложите, както искате. Level seed. True. Т.е. level seed, ами керамика. Така, сервер IP. Отваряте си хамачето, ето го. И ето това. И цъкате първото. Тук пейстки, ето ви го IP-то. Сега, на файл има New, Open, Save As, Patch Setup, Print и Exit. Натискате само Save. И това вече ви е готово. Така, затваряте го и отваряте така. И за да пуснете сървъра, пишете start. Ето. А когато искате да го затворите, съответно тук пишете стоп. Това не се затваря, в смисъл докато не не се затваря, докато не спрете сървъра. Защото иначе няма да ви работи. То естествено. Minecraft. Така, play. Use trusted version. The make ready to play Minecraft 1.7.4. Ето. Please restart your launcher. Okay. Why? Хайде. Use trusted version, save profile и сега play. Защо ми пише please restart your launcher? Айде слагам го така. И щом иска слагаме така на 1.7.4 просто. И натискам play. Ама как? Добре, 1.7.2. Сега би трябвало да стане. Добре. И Minecraft зарежда.
Ето, Minecraft 1.7.2. Тук просто съм с текчер пак. В Not Responding ще го оправя и ще пусна клип. Така, заради ми. Ето, сега дате на мултиплеер. Тук имам няколко сървърчета, които не ви интересуват. Add server. И отново от тук, от хамачето, това първото и Боже какво? Копия IP адрес и paste. Ето, Minecraft сервер. Влизате там. Чакате. Влизате и сте готови да оцелявате. И чао!